Дойде при мен дама с пакване в коляното, тя се оперирала мениска и има скъсан мениск и в момента са притеснени за скъсване на мениска. Не видяхме ясно такова, обаче видяхме отток в областта на коляната става и може да погледнете тук. Сега ако погледнете внимателно, това, което ще ви покажа, това е рецесуса. По принцип трябва да има малък рецесус, но нейният рецесус е доста нагоре продължава. Чак до тук и ако стисна, ще видите как се пълни с доста вода. И когато я накарам да изпъни коляното, виждате колко много течност излиза. Нали? Това показва, че има вътре ставана течност в коляно. Когато го погледнете напречно, абсолютно по същия начин са пълни с течност и виждате тези тъмни петна. Вътре това е мускула, отдолу е пълна с течност в рецесуса. Друго важно нещо, което можем да огледаме, е рецесуса отстрани. Ако погледнете отстрани, вижте колко много течност има. Да? Пак ако я накарам да изпълним коляното, вижте как течността излиза навънка и се пълни. Така, това цялото трябва да е тъмно, ще ви покажа, за да може да направите сравнение с другия крак. Така, вижте повече. Да, няма никакъв отток. Никакъв отток. Сравняваме тук. Оттока. В принцип трябва да има малко, но при нея е много повече, отколкото трябва да бъде. Тук сме в областта на рецесуса, има си малко, но е много малко. Другото нещо, което може да видим е дали има възпаление. Точно тук отпред няма възпаление, ако погледнете не светва нищо. Ето тук по-надолу, ако слезем по-надолу, сега ще ви покажа като легне по корем, всъщност и се вижда възпалението в областта на мениска, което може да е от рехабилитацията, може да е нормално, но може и да е леко травматично раздразване. И винаги гледаме да сравняваме ляв-десен, за да не е някаква анатомична вариация. Гледаме тук, това е мускулатурата, тук не виждаме нищо, кой знае какво, но когато отидем насам и огледаме за мениска, виждате как почва да става червено. Виждате ли, това е мениска. Това е мениска, виждаме как е много червено и възпалено. Може да я помолим да сгъне кръка, но не виждаме ясно да има скъсване, няма прекъсване, така че тя се притеснява за това. Истината е, че доплера, че екографа не е най-добрият метод за скъсан менис, защото това е вътре ставен, но може да се види, ако е повърхностен, дали се мести, дали излиза, седи стабилен и виждаме рязка линия и скъсване. Но виждаме възпаление в областта на мениска, отток и отток в самата ставна капсула, която може да ни ориентира, че може би лимфодренаж, комбинация, евентуално може би шок в областта на мениска ще увеличи доста болката. Ако имате проблеми с коляното, може да дойдете за диагностика, като коляното може да бъде огледано всяка една страна на болките.